Ако имаш целулит и искаш да се отървеш от него, то слушай внимателно, защото тези три неща буквално убиват кожата ти. И колкото повече ги правиш, толкова по-ужасно изглежда тялото ти. Първото е пиене на газиране и на подсладени напитки. Всяка кола, газирани напитки, студени чайове, уж натурални сокове, подсладени напитки и какво ли още не, отравят направо тялото ти и спират циркулацията на кръвта, което кара краката ти да изглеждат пълни с целулит. Най-лошото е, че те дехидратират и кожата ти започва да става сбръчкана и отпусната. Второ, стоиш ли на едно място с часове? Честито, направо започваш да рисуваш целулит по краката си. Ако стоиш на едно място, в офиса или в къщи, токсините започват да се натрупват по краката ти и започват да приличат на релефна целулитена карта. Ако искаш гладка кожа, раздвижвай се на всеки час по-малко. Трето, обичаш ли тесни дънки и стегнати клинове? Голяма грешка. Тесните дрехи притискат кръвоносните ти съдове по краката и лимфната течност не може да се движи и да циркулира правилно, което кара целулитът ти да расте като гъби след дъжд. Ако искаш гладки крака, носи нещо, което не те стиска като менгеме. Искаш ли да се отървеш от целулита? Напиши да в коментарите.